Тук махалата стои вързан бял кон. Бял кон с освободени очи. Има прах, шум, деца и мухи по земята. Има и болка, но за нея в някой друг стих. Нощем. Светло е от музика и свобода. Сватбите свършват с заченати деца, друга да се чува пиянска къвга. Пияните плачат заедно и малко по-късно пият по една. А от тази страна на стената, там, извън махалата няма бели коне, прах, деца, даже и мухи. Има сякаш по-малко болка. Образът на ромите чрез поезията не е толкова романтичен, той си е реалистичен. Седнах срещу една двойка. Между мъжа и жената детето беше успяло да си направи малко място и спеше, но се обърна в съня си под светлината на нощната лампичка видях лицето му. Ах, какво чудесно лице! Тая двойка беше родила нещо като златен плод. Тия дрипи бяха родили това сполучливо съчетание на прелест и изящество. Наведох се над гладкото челце на тия сладки устни и си казах: ето, лице на музикант. Ето, Моцарт като дете. Ето, едно хубаво обещание на живота. Малките приказни принцове съвсем не бяха по-хубави от него. Закрилено, заобиколено с грижи, отглеждано с внимание. Какво ли не би могло да стане то? То се получава един затворен кръг, според мен. Живееш в едно гето, раждаш се в едно гето, в родилния дом първо отделят ромските майки от българските майки. Все още е факт, отидете в една болница, ще го видите. Отделят ромските майки от българските майки. В детската градина отделят ромските деца от българските деца. В училище сегрегирани класове, сегрегирани паралелки. Когато в градините се ражда някоя роза, всички градинари се вълнуват. Отделят розата от другите, отглеждат я, пазят я, грижат се за нея. Ала за хората няма никакъв градинар. Тоя Моцарт дете ще бъде белязан като другите от пресата. Моцарт ще получи като най-висша радост гнилата музика на вонящите кафенета с оркестри. Моцарт е осъден. Всеки, който идва на власт, обещава, прави се на парче, почва се отгоре, тук ако остане. 80% безработица, полуграмотност, лоши битови условия, лоша инфраструктура, няма в момента работеща канализация. Аз съм бил един от водачите, когато сме вкарали и Петър Стоянов, и сегашният президент е идвал тук, на това място, на този квартал. В тази част? Точно в тази част на квартал Надежда е дошъл господин Павлов. Той е виждал тая... Той е виждал това положение, дошли са много министри и всеки е виждал. Гагозов е бил тук, виждали са по положение сме ние и всеки знае нашите проблеми. Значи най-голямата трагедия за нас да имаме дворища, да има канализации. Нашите канализации не върват. Имаме по 4-5 деца. Няма де да строим. Нали? Тия деца... Се оплакваме. Работа вече долу-горе има. Който търси, намери. Нали, работа. И образование има. Който пуска детето си на училище, получава го. Който се грижи добре... Ти пускаш ли ги твоите? Да, имам средниц. Имам 11 клас сина и съм доволна. И аз се върнах в моя вагон. Казах си, тия хора почти не се измъчват от своята участ. И съвсем не е милосърдието, което пък измъчва мене. Не е въпрос да се разнежва човек от една вечно отворена рана. Уния, които я носят, не я чувстват. Тук сякаш не отделната личност е ранена, а целият човешки род е ощетен. Аз почти не вярвам в милосърдието. Онова, което ме гнети, е гледащето на градинаря. Гетото не расте настрани, т.е. не се разширява, не се създават терени, с които, да речем, хората да се застроят нови къщи, да има нови парцели, да има хубави улици, асфалтирани, инфраструктурата да е добра. Квартала върви нагоре, т.е. застроява се колкото може по-нависоко. Улиците се стесняват. Какво става? Нито линейка, нито пожарна, нито кола, нищо не може да мине. Оттам нататък не може да се изхвърля и боклука, съответно не може да има нормална, добра хигиена.
само след няколко години тези очи остават празни, безжизнени, готови да приемат съдбата си, такава каквато им я поднесат. Мисля, че е важно да осъзнаем, че съществува ромски проблем в Европа. Има явна дискриминация и социална изолация, която е на етническа основа. При тези обстоятелства мисля, че сферата, към която трябва да насочим усилията си и да се осигурят средства, е сферата на образованието. Колкото ромите са по-образовани, толкова повече ще мислят за кой да гласуват. Ами сега ние го повтаряме. Това е станало вече и банално. Това го повтаряте самите политици. Мисля, че на никой не му е нужен образован ром. Само на определени хора, които наистина са доброжелателни към нас. Ето това е истинската бариера. Без съмнение това малцинство е изложено на колективна дискриминация, не само индивидуална. Основните проблеми са жилищни условия, достъп до образование, заетост и достъп до системата на здравеопазване. Това са политически приоритети, които са от компетенцията на страните членки. Обръщам се към всички институции на национално и регионално равнище в Европа да предприемат реални действия за подобряване живота на ромите. Наша държава подхожда към нашия етнос така, като към едно болно дете, което не се лекува. Аз защитавам една кауза. Че това трябва да стане адекватна държавна политика. Тоест, държавата да предприеме съответните мерки, да набележи тези мерки, да ги подплати финансово и оттам нататък тези гета да не се останат гета. Сливен. Града под сините камъни. Квартал Надежда, града под Сливен. Тук живеят близо 20 000 души, 1/5 от жителите на града, но условията на живот тук не се доближават и на 1/10 от условията на живот над линията, от другата страна на стената. Далеч от гетото Надежда работят и се развиват висшисти роми. Лекари, юристи, филолози, историци, инженери. Те не са живели тук, не живеят тук, тук не живеят и техните деца. Ти ако не видиш хубавото покрай пътя, ако не видиш хубавото в очите на отсрещния човек, какъв човек, какъв ром си? Просто колкото и да ти е смачкан живота, колкото и да те натискат обстоятелствата или събитията, хубавите неща в живота винаги се открояват. Онова, което ме гнети, съвсем не е тая нищета, в която в края на краищата човек се нагласява, тъй добре както и в мързела. Цели поколения на източните народи живеят в мръсотия и това им е приятно. Онова, което ме гнети, безплатните обеди съвсем не го изцеряват. Онова, което ме гнети, не са нито тия хлътнали гърди, нито тия буци по тялото, нито тая грозота. То е във всеки от тия хора частицата от един убит Моцарт. Тези думи не са написани от мен. Преди повече от 70 години те излизат изпод перото на един френски пилот – Антуан де Сент-Екзюпери.